Ден втори. Това още не го е изкъртил никой. Да, снимам. Още никой не го е изкъртил. Ние за това вчера го закопахме, защото си мислихме, че някой може да го изкърти. И така. Това от кирката. И така днес ще продължаваме да правиме. Вчера един клип от това дърво се... Да. Тук ни седи камерата по принцип. Да. И ще имаме забързани. Той ще снимаме и после ще го забързваме. И така. Чао. Днеска е края на ден втори, защото вече е прекалено тъмно. Ще спреме да снимаме, ще правим още малко скока на мисмите в лицето. И ще снимаме своята врата останалото. Сега ще е такова... нищо не се вижда. Така ще покажа скока отблизко. Само си свърта да спрям. Така. Крис свети към скока, че абсолютно нищо не се вижда. Не скока, за силката съжалявам, само го бъркам. Да, сложили сме гума, отдолу има камъни, които сега ще затрупаме. Там е дънера, както преди. Той вече почти е закопан. И утре ще удряме малко, ще стъпкаме по скока да го се надяваме после да вари. Не, скока за силката, съжалявам.
И ще го пробваме. Я ще ти до скок. От тук скока. Там също се телепортираме. И ето, в момента се вижда абсолютно нищо. Това е скока. Я. Който Го снимам някакси така. Така виждате ли? ще довършим. Нищо не се вижда, ама така. С това разполагаме. Утре ще не направим, надяваме се, по-хубаво видео. Чао за днес.